Подарявам кола. Обувки. Обувки подарявам. Но пък ръчно рисуване. Естествено с дизайн по ваш избор. Може да бъде изобразено всичко. Вие, дъщеря ви, тъщата си, кървата, котката, принца на белия кон, къщата ви, колата ви и дори левия косъм на дясната ви вежда. Късметлията ще бъде изтеглен на 17 на случайен принцип. Дори се чудят дали да не го направя на лайф. Записването става както в повечето пъти. Последвате ме, тагвате ваш приятел и пишете номерчето, което носите. Колкото повече приятели в отделни коментари тагвате, толкова по-вероятно е броячът да попадне на ваш коментар. От мен имате много успех. Честита втора година на Титаниумар.